Здравейте! Искам да ви покажа как процедирам с маската на ралито. Ето, това е маската. Трябва да ви кажа, че от дълги години сменям най-различни продукти за подхранване на коса, маски, масла, какво ли не. Но до сега не съм срещала такъв разкошен продукт като нейния. Буквално косата ми расте с часове. След употребата и косата ми е жива и напипане е истинска. Какво ми трябва за целта? Специалната маска на Рали. Една био-бамбукова четка за коса. Нейлончи, с което да си увие главата. И след това кърпа, за да не ми пада нейлончето. Започвам с сресване на косата. Употребявам маската от около, сега ще ви кажа, 3 месеца. И доскоро косата ми падаше убийствено много. След като почнах да ползвам маската, косопада спря и не само, започнаха да избиват нови коси, бебешки, които за 3 месеца пораснаха толкова много, че когато си вързвам косата, те штръкват като ореол около главата ми. Маската е изключителна на миризма и на пипане. Но текстурата й е като на краве масло. Много хубаво се взима с пръст. Аз правя така. Не мажа с четки. Обичам да пипам. Взимам количество и слагам на ръката си. След това разтривам. И когато тя се затопли в ръцете ми, става на масло. Това нещо започвам да го разтривам равномерно по целия скалп. Като не натискам твърде много, маската мирише изключително много на карамфил, което на мен ми напомня за кухнята на моята баба. Напомня ми за топло огнище и топла кухня и за домашен уют. И когато слагам от маската на Рали, буквално се пренасям на друго място. След като намажа скалпа, ще намажа и косата по цялата дължина, като ще се спра повечко на краищата, защото работя навън и съм по цял ден на слънце и косата ми, особено краищата, страдат доста от това нещо. Но маската помага неимоверно. До сега такъв хубав продукт не съм ползвала. Така, усещам си скалпа намазан. Затова ще взема още малко. Ще го разтрия между двете си длани. И ще намажа краищата, за да може да се подхранят и те. Така ще се погрижат цялостно за всичката си коса. Значи Рали казва, че е хубаво, когато, както в моя случай се работи навън или косата е по-изтощена, да се маже 2 пъти в седмицата, но на мен ми идва твърде много. Затова гледам веднъж в седмицата да си слагам от нейната маска, което е достатъчно. Косата ми е жива и издържа и се чувства добре чак до следващата седмица, до следващото намазване, като тук не казвам, че не я къпя. Така. Вече съм много добре омазана. Готово. И в тази си прелест ще изчакам най-малко час, поне 2 или 3 часа, в зависимост кога ще ме фане съклето, и ще я изкъпя.
след това ще ви покажа какъв е резултата. Минаха 3 часа. Махам кърпата и скачам в банята. Косата ми е подхранена и жива и празнува благодарение на маската на Рали.